И здравейте, YouTube! Аз съм Son of God и тук с мен е Дракона. Здравейте! Дракон.ит. Това е Empire Tower. Къмпинг с България. Извинете, моя грешка. Обърках. Наслед съм свиквал бързо да ми рекстват и да почвам нови кариери. Къмпинг. Така. Планите от миналия епизод сигурно е, че османците обсъдиха София и ние ги отблъснахме, но в този епизод мисля да правим малко по-мирни неща. Какъв смисъл мирни? Ами в момента ние водим война с Турция и сме в мир, имаме само съюзник Русия. Мислим да сключим още някакви съюзници. Това е. Да. Ето. София. Упс. Тук узнати тук. Доколкото знам, руснаците сега трябва да нападнат Цариград и да го загубят. Като знам много добре, градът има огромна войска и да. Да, това е мод. Тия са... Сега да видим какъв София няма по-гарнизон. Нямаме конница. Имаме малко хайдути и българска земска войска, което значи ще направим конници. Според мен Драгун са най-добрите, но ще направя два от тях и един провинциален и един сива. И естествено 120 българска земска войска. Значи, те са... Някак не пише така. Това беше тяхната войска. Сега ние победихме. Да, сега. Започваме с мирните договори. Сега аз правя по такъв начин, имам два начина. Да се опитвам на всички страни, да се опитвам на съюзниците на Русия и после на съюзниците на Русия и така нататък, или да се опитвам да сключвам мир с хората, които воюват с Турция. Така. Упс. Извинете, моя грешка. Сега. Започна с втория начин, който ви казах. В Турция са война Мамелукис, Гърция, Персия и Русия. И ние. Русия и на Русия няма как да пратя, да иска, защото ще речем съюзници. Гърция и Мамелукис. Ето ви Гърция. Който не му разбира какво приказва, не е проблем, ясно така. Мамелукис е държава. Не знам дори за първи път я чувам от тази игра. Именно, аз заради това не мога да разбера. А Гърция няма как не си я чувал. Еми. Това повече са средновековни държави, не се запомня толкова даже. Така, ето вече Гърция са ни съюзници. Други. Персия и тези трудници, не? Тяхното това трябва да се. Искам да. Сега другите бяха... Извинете хора за това, че много лесно забравям, но... Да. Винко Билова. Сербия, Етиги... на Мексико. Те са приятели на Мамелукис, воюват с Афганистан. Не, Персия не иска Афганистан.
съюзници, това значи ще търси някой други. Добре, сега другият начин. Ние сме в съюз вече с Гърция. Май само ние сме съюзници, да. Гърция на Русия съюзници. Май сме само ние. Ние и Дания. Дания мисля да не се опитам, защото няма смисъл просто тя да стана съюзници. Те не могат да ни помогнат. В Турция. Освен Дания, друг. Не е Люкия, не знам. Ние и... Не, перите ми отказват. Това значи, че се питам в Дания. Не. Никога не мога да намеря... ето я. Много трудно намирам страни понякога. Съюзничество. Не, и Дания не искат. Полша няма да се опитва. Но... Великобритания, ако ни приемат... Това ще е ясно готино. Не. Хайде да спромат в Могалската империя. Които дори не са империи, има само два региона. Не. Так. Друго какво мога да правя. Ще чакам войските ми да станат. Така. Надявам се османците вече да не ме нападнат. Ето както казах, Русия нападат Цариград и губят там. Добре. Не! Завукалиха София! Зара, късмет имаме! Късмет късна! Да, може късметът да остане за дълго сна. Или не. Не, едва ли ще остане за дълго сна. Майка, в момента се пукам от смех. Не за клипа ти, а за танка на Майнкрафт, който правя. Добре. Хора мърти сме. Той че знае. Имат 500 човека, а те имат 1200. Ще да бия. Май скоро ще започва сезон 2. Предчувствам. Но сега ще защитим, това ще ни бъде втора битка на хард и втора спечелена битка на хард. Тяно мразят турците. Точно в това време решиха да ни нападнат. На къде гледат хайдици? На там. Значи войските ни ще идват там.
Мали, това беше гадно. Да, е. Вътре може. Хора, в момента нищо не виждам. Българската земска войска нека дойде отвън. В момента наистина вече знам най-гадното нещо в тази игра. Какво е? Да биеш проливен дъжд. Добре. Трябва да е хвъркне. Бум. Давай! Хвърк. На. Абе, Драко, не ти какво играеш? Аз ли? Да. Майнкрафт. Ма танка за не получи. Ще трябва света. Добре, хора. Летиш, че няма да спечелим тази битка. Поради числено превъзходство и това, че нямаме... Не знам какво нямаме, нищо нямаме. О, какъв късмет имам, че имам много пехота. Тази игра е чувство, че пехота е едно от най-силните неща. Ако започнете с българите в началото. И вие ли сте хайдути? Не. Аз съм пълен с хайдути и стрелци като цяло. Но мисля да взема, да речем, тази вика и ви да дойде тук. Да имаме малко стрелци на бойната сега. Да не само по стената на града, защото тези по стената са ми или две войски да взема. Това ще бъде тясно на армията ми. Те ми стрелци. Аз тук имам още войска. Още хайде. Отиват на стената. Какво да се разпръснат? Там. И отпичам дано хубава пехота. Перфектно за мен. Супер, намерих го. Хора, ма имаме съвсем малък шанс да спечелим тази битка. Уоу. Така. Можете да атакувайте. Яко! Браво, хайдуйте на стената да почват да стрелят. Искам да го видя как го прави. Това е много яко. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. Турските войски са огромни. А като играя на Very Hard, нямам голям шанс. На Hard де. Вие започнах да играя една кариера на Very Hard. И къмпинг и това. И ако започна... не съм забелязва, че това е лук с урон. Не, забелязва съм, че е лук, но не знаех, че е с урон. Видях пътата ми и стрелци да са достатъчно добри. Айде. Стрелци. Отивайте насам. Вие насам. Дори.
Това, Хайде. това е пехота. Гърми. Ти изглеждаш като африканци. Уху. Това ще яко. Да, това е хвърли. А, не. Извинете. Ау. Какво изкърнихме? Хора, ако знаете, моля ви кажете ми. Не, ау. Какво приемате правите? Право изката ми. Не, елате тук. Тук на стената. Бързо. Ако някой знае какво е скръмиш мод, да ми каже, защото не съм много добре. Добре. И там. Ако успее да се... В момента земята е пълно с турски войници. Може да успее да ги победя конницата им. Няма да се предавате. Сте вие българи или война. Хора, извинете, че използваме петети. Ау, това беше много голямо, да няма що. Извинете, че обиждам. Ама, какво направя, че тия моите бъзли? Диалект. Ще ме размажат. Хайде. От този дъжд нищо не може да се види. Но буквално нищо. Оу. Не се застигна до града ли? Какво? Страхи! Видите се! Оу. Вече ми трябва да побързат. От тук като ти останала... Сега това, ако не стане, тена. Ки-ки-ки-ку! Как ще не става? Чакай да кажа. Хайде! Какво правят тези стрелци? Хайде! Атакувайте ги! Бързо! Да бе, това е много прецедно. Как така ще има дупки? Браво! Стрелците ми, браво!
What? What? Ако втори път отблъснем техните войски от София, хора, просто сме уникални снимки. И вече не мога да ги кача на стената. Гледай сега. На клипчето е дадено това оръдие, че се прави с злато отстрани, аз го правя с основен камък и пак става. Бацай. Добре, сега. Това не трябва да го има. Гъднаха ни стената, хора. Тапс. Трябва да намерим откъде. Ти си говори с мен! Добре. Нека да започна. Играта просто Чакай ще само говорят да с мен, кача. хора. Хайде, цялата ми войска искам! Хора, може би следващия епизод ще бъде от сезон 2. Хайде, бързо! Добре. Упи. Добре. Това е, че трябва да стане. Няма как. Но те не искам да имат оръдия. Какво викаш? Кавалерията им спука от бой. Хора, уникално. Късмет. Така. Къде го запратих това? Майка. Това. Идват още. What the fuck? А пък пехотата ни какво прави? Това къде го пратих, да не мога да намеря сега. Казах да тичат. По-добре да я го дирче си зарева това. Това беше жестоко. Трябва да го видиш после, след като свършиш клипа. Яко. Чакай пак да го такова, да го заредам. То са майна и такова. Тъжно. Сега така трябваше да е така и така, две да няма. Но две, така, две да няма. Добре, сега палиме. Беги! Давай! Не, това кажа. Хора, турците си ни рекна. Как? Нали първият път стана, бе? Не съм вярвала, че няма да се окаже, нали на турците си ни рекна. Добре, отдолу имало лед. Прецака тъп. Извинете, че ще го кажа. Тъпия лед. Аз не казах на тази войска 10 пъти да тича. Защото ми убиха другите войски. Това ще е смислено. Възможно толкова да ги бързаме направо да ни бъдат 10 000 човека. Сега кажи, да бе! Казвам всеки път. Да бе! Туш. Хора, Добре, сега давай. хайде побързайте. Вие бързо. Те ще превземат София.
Добре, хайде. Малко. Издържа. Надявам се да успеем да отдържим ударът. Ок. Така. Само още един изстрел. И ще бъде жесток. Ако не стане, ще умра от яд. Така. Не ми говори за Майнкрафт. Айде. Видях го. Първо, трябва да ще има неговия канал, той снима на Майнкрафт, ако се качвате. Кабе, тук падна. Това бате въгата. Това е невъзможно! Нали? Как идиш с толкова много хора? А за този сезон сега ще направя първи и втори епизод от втори сезон. Ще реши с коя държава ще. Се надявам и там да не ми ректа. Така. Добре, сега ако фръкнем по-навизо, ще бъде яко. Давай, тичи. Мамка му. Март. Son of God. Свърши ли клипа? Не. А? Не. На най-лично ми бе Son of God. Това не е толкова трудно като старото ми. Окей, добре, я ще ходя горе да ям и ще дойда след около половин час. Добре, да сгорим. Аре. Лекстват ми просто. Нямаме шанс. Генерал умира. Вече всичките войски се предават. Кой? Рома Николина. За официалният край на сезон 1 хора. Бяхме превзети от Турция. Да. Възможно най-лъжия край на поредицата. Знам, че беше много кратка, но... Така е. Ако да се започна от началото с това държава, и не ми се получи. Ето турци, вече имате София, радвайте се. Хора, сигурно това ще е от видеото. Абонирайте се, харесайте, делайте, трябва да ги коментирайте. И това може да направите. Друго. Може да се абонирате за Дракона. И да, до скоро.